Здравейте, вие гледате Лице в лице. Първият ми гост днес е Тома Томов, депутат от БСП, но в случая ще говорим с него за международни теми, защото те набъбнаха тази седмица. Знаете, проведоха се вчера избори във Великобритания. Очакваната голяма победа на Тереза Мей не се състоя. Много крехко предимство пред лейбъристите. Здравейте, господин Томов. Здрасти. Очаквахте ли този резултат във Великобритания? Първо, това беше великолепен триумф на демокрацията. Изключително нещо. Аз заради това, че трябваше горе тук при теб, гледах от 3 часа през нощта. И гледах и на CNN, и на BBC. И гледах как се развиват нещата. Тази жена. Те понекога външния вид не е точната картина. Нали, или това първоначалното впечатление. Аз, например, бях много впечатлен от нея, когато говореше за тези, за глобалните елити, като за онези хора от никъде. Нали. Когато говореше за лунатичните богаташи, които трябва, в крайна сметка, трябва да работим за нови, така натък. Всички тези неща, които тя говореше, много различни от Маргарет Тачер. И бих, тя може да стане нещо голямо. А се оказа, когато ще е една кумърджийка, тази жена с лице нали, на хищна птица и с тези шантави обувки. Много интересно нещо. Представяше си, още трябваше да управлява Дейвид Камерън. Да. Нямаше никаква причина той да подава ставка. И да иска този референдум. Той, доколкото разбрах, го измислил в една кафетерия на летището в Чикаго. Да се разправи с враговеци и своята партия, които са огромно количество. Силни акули, които му искат главата. Или да кажем да натиснете лидерите на Европейския съюз и да им покаже коя е тая могъща Англия, която трябва да прави това, което трябва да прави. Тя, жената, която се надяваше с тези избори през април да вземе поне 100-110 депутата повече, да смаже лейбъристите. И без това лейбъристите имаха един лидер, който е по-наляво от Че Гевара, е Кастро. Нали? Който 483 пъти е гласувал от задните редици против Тони Блеер и Гордън Браун. Против войната в Ирак, против войната в Виетнам, против всички тези техни политики, които са в областта на урезване на правата на хората. Говорите. За Корбин говоря. И идеята беше просто да го смачкат. Той, освен това, всички медии бяха против него. Освен това, тя е лидер на една могъща партия. Нали? Която общо взето вървеше всичко както трябва. Някои привиждаха Маргарет Тачер в нея и такава да, победа. Да, кумърджийка, в резултат на което в момента е оглушителна плесница. Аз не знам доколко тя ще управлява и доколко тя може да управлява. Защото в крайна сметка тя има нали, няколко десетки депутата повече. Но това не дава възможност да направи едно солидно правителство. Има срещу себе си много силна опозиция. И което е най-важното, тя има срещу себе си лидер, зад който седи младеща. А огромно количество млади хора, над 70% е гласувалите, огромно количество млади хора за първи път отиват да гласуват. И главната част от тях върват с него. Аз съм донекъл тук една книга, която надявам се българските издатели да издадат. Mm-hmm. Това е Бърни Сандърс, това е моят герой, казва се нашата революция. Той има нещо много общо с Бърни Сандърс. За Бърни Сандърс гласуваха 13 милиона американски студенти. За Корбин гласува огромно количество от младите хора. Защо? Защото първо каже, ще отидете на университети без да плащате тези заробващи заеми. След това за квартирите, след това за заплатите, след това за здравеопазването, за образование. Всички тези неща, които интересуват хората. Които интересуват хората и тук, навсякъде по света. И които фактически беха базата на Бърни Сандърс. Ако Бърни Сандърс не беха му направили тези игри там, госпожа Клинтън, ако беше той застанал срещу Доналд Тръмп, ще да Тръмп, Тръмп. Той ще го отвее. Ще за сигурно, всички проучвания говорите. Изключително, че аз не знам, Корбин, не съм се съсредоточавал. Има ли този чар, който има Сандърс? Корбин няма никакъв чар. Да, изглежда прилично, но не Корбин съм слушала негови речи. Обаче Корбин е един невероятно почтен човек. И който може да общува с хората. Това е уникално. Това много малко политици тук в България, един-двама души го правят това. Може да общува с хората. Може да хваща тези проблеми, които на тях са им важни. Докато тази жена, която сега на вас, тя не само не може да общува, оказва се, че тя просто не знае как да води кампанията. Вътре в самата си партия не може да я мобилизира, не може да я вдъхнови, а същевременно не може да изкара на пред нацията тези неща, които трябва да бъдат направени. Тя отказа дебати. Освен това, тя, на времето, тя като министър на вътрешните работи, уволни 20 000 полицаи.
не знаеше какво да прави с тези преврати, с тези атентатите. Говореше, че ислям е велика религия, след това стана ислямски тероризъм. Общо за това е, според тя едва ли ще има възможността първо да застане срещу Европейския съюз. Те сега гледат с насмешка. Защото тя вече е загубила. Очевидно, тя вече няма добри позиции. Той не е ясно дали след 10 дена ще почнат тези дебати. Преговор. Защото така, че ще бъдат 2 години. Според мен, те ще продължат 4-5 години и повече. И няма да бъдат с нея. Обикновено такива правителства трябва 6 месеца до една година. Въобще Великобритания няма традиция в коалицията. Сега с тази юнионистка партия с 10 депутати, да, какво правителство ще те ще изтискат здравата. Те ще поставят големи условия. Да. Но истината е, че тя изведнъж се постави в много тежки позиции и тя няма да може от тук нататък да управлява страната като хората. Няма да може. А може би и вътре в нейната партия, там е много силни акули и двата лагера са готови и може да изкара срещу нея много силен човек. Добре. Сега обаче една друга важна тема. Тръмп. Някои казват, че е на прага на импичмент. Вярвате ли? Има много хубава биография, която върви в момента по книжарниците на София. Искам всичко. Фърли едно око. Хубаво, наистина хубаво. Аз се прочетах внимателно. Аз не харесвам този човек. Нямам нищо общо с него, разбира се. Но интересни неща казва. Например, това той е лозунг, който той го открадва. Нали? Той лозунг е на Рейган. Да направим Америка велика. Значи там има неща, които са логични. Например, известно е, че американските големите компании държат вън от страната 2 трилиона и половина. Той иска да ги пребере с много нисък данък. 60 хиляди завода са отишли в Китай, в Азия. И американските работници, действително, има заводи, където са отдавна изоставени и хората нямат. Зад него е бялата работческата класа. Има расистски момент, белите са зад него. Но той няма екип, очевидно няма екип. Той не може да дори да организира собствената си партия. От друга страна, например, това, което той казва, не знам, забелязали това, което казах сега. Няма такова нещо, казват Хърбърт Макмастър, който е неговия Кисинджер в момента. Няма такова нещо като глобално комюнити. Едно време говорих international community, когато воювахме в Косово и в Ирак. Сега няма такова нещо като глобално семейство. Света, казва Хърбърт Макмастър, е арена, на която ние, съюзи, държавите, NGO-тата, отделни бизнесмени, корпорации, се биеме на тая арена. Това е абсолютно света преди 500 години, написано от Томас Хобс. Това е джунгла. И в тая джунгла, действително, ако в нещо се съмнявам, това е така наречени Article 5. Петицията на договора за НАТО, където се казва, че Америка ще воюва, например, да кажем, за Естония или за Черна гора. Това никога няма става. А за България също? Защо не? Или да кажем за Бургас. Представяш си? Тоест, може би в този променящ се свят, аз не казвам, че идва края на американския век или идва края на НАТО, но аз казвам, че света се променя. И в този свят, може би, американците, защото четах, защо, казва един от техните големи военни мислители, защо не са 1000 военни бази, защо да държим един войник, да кажем, чужбина, който ни струва колкото 40 училища у нас, нали? Защо трябва да ги държиме ние, след като и другите трябва да плащат? И те в момента изнасилват и Близки изток, изнасилват и Европа да плаща. И ще бъде съвсем не НАТО заради някакви идеи. Защото НАТО беше идея против Съветския съюз, НАТО беше идея германците да бъдат винаги контролирани. Сега в момента съвсем друг свят живее. Вярвате ли в теорията, мнозина я споделят, между другото, че всъщност това, което той направи в Саудитска Арабия, тази многомилиардна сделка за оръжие, всъщност не е за никакво оръжие и саудитците няма да получат оръжие. Те просто си плащат данък спокойствие, така че да имат поддръжката на американците за своя режим. Това е много интересно началото. Началото започва с самолет излита от Ялта. На него му остават 4 седмици да живее. Франклин Делано Рузвелт. И той отива в Египет и на Горчивото езеро, средата на Суетския канал, се среща с основател на Саудитска Арабия, саудитския монарх крал Сауд. Крал Сауд си идва с 70 кози, качват го на един крайцер американски, той си крежа с кожите да яде, сложи на края на кораба една палатка, вижда как идва Рузвелт в една количка за
сакати и вика, ай, аз искам така, защото аз съм много зле. И той моментално му дава един бомбардировач, подарява му и една количка с сакати. Но в това време, от този момент нататък, Саудитска Арабия е под военния чадър на Съединените щати. И Съединените щати за 50 цента на варел взимат всички петрол на тази страна. Всички нефт. Ти представяш ли си те в момента, дали това оръжие ще отиде там или няма, то няма кой да воюва с него. Аз съм живел един месец в Саудитска Арабия и знам този народ. Това е най-консервативната, най-отвратителната страна в света, където нищо, жените направо там са като ни кофи. Да не говорим за това, че режат глави горолоб. Абсолютно. Сайт в интернет могат да ти режат главата. Това е една отвратителна страна в много отношения и той отиде там и стана съюзник с тях само заради техните пари. Само заради техните пари. Това правителство, което управлява Саудитска Арабия, беше много близко с фамилията Буш. Много близко. Те си беха почти като родини. И между другото, има 29 засекретени страници в доклада за падането на близнаците, които са главно за саудитската връзка в това нещо. Да, много саудитци са твърдят, че са били. Да, има един посланник, Бандар, Бин Буш го наричат, който със сигурност е финансирал. Той и неговата жена са финансирали част от терористите. Добре, тази криза в Персийския залив с тази изолация на Катар може ли да доведе до някакво сериозно напрежение, което да засяга не само региона, да засяга и Европа, да засяга и света? Значи там има нещо съвсем очевидно. Ако летиш, го видиш. Там в морето на територия от 10 000 квадратни километра има едно огромно газово находище, гигантско. Да, катарците го наричат северното находище, Иран го нарича Южен Парс. Значи, и едните и другите взимат от него. И те трябва да се разбират по някакъв начин. Освен това, тая фамилия, която управлява Катар, те са много амбициозни хора. Алтани и жената и мъжа са много амбициозни. Значи, си купиха един сезон за 250 милиона долара. Знам, че на един българин са искали да му дадат 170 милиона долара за неговата колекция. Тъй като те имат един много голям музей в Доха. Те държат Ал Джазира. На времето Ал Джазира искаше тук на Балканите да прави център. Ал Джазира е, това е техно оръжие. Нали? Те седят зад мусулманските братия. Да, изключително. На времето Буш искаше да ги бомбардира по време на войната в залива. Те държат Ал Джазира, те имат много силно влияние, въпреки че се държава джудже. 2 милиона и нещо са. Да, е по-малко. Тоест, Съединените щати и демократичния свят застават вътре в един ужасно гнездо на оси. Там ще има голяма война. Там ще има много голяма война, която идва, тя няма как да не да между шиити и сунити, и те се наблизят вътре. И може би и ние по този начин се навлечем вътре. На финала тази заплаха на ислямска държава, поредната срещу Балканите, според вас просто показване на сила ли е или стои много сериозен проблем? Слава Богу, България не е спомената. А ако нещо стане в България, ако нека реши да здрави Александър Невски, какво ще правим? Ще получим съболезнование от всички световни лидери, а колко е зле на българите. Това ли трябва да стане? Ти не разбираш, че това е неизбежно. Ти, в крайна сметка, не може да непрекъснато да се взривяват хора в Берлин, в Париж, в Мюнхен, в Лондон, където и да е. А ние тук какво? Ние да не сме рай. Какъв рай сме точно ние? Ние ти участваш в целият този процес. И трябва сме готови за това нещо. И аз не мисля, че България е готова за това нещо. Защо не мислите, че сме готови? Еми, защото не мисля, че е готов. Сега сте депутат. Усещате ли загриженост? Усещате ли мисъл? Усещате ли съсредоточаване у политиците като цяло? Не само управляващи. Това не е отговорно само на управляващи. Аз по-скоро считам, че съм журналист на командировка в парламент. Добре, и в тая командировка, да, като кажем, наблюдавате, как ви се струва? Мене ме интересува, дали в България един ден ще има политик като Корбин или като Бърни Сандърс, който може да адресира големите проблеми на хората. И аз такива хора мислят, че са необходими в България. На времето, като почваш кампанията, им казах, че българската младеж ще решава съдбата си на 21 век и че сред тях да върват най-добре те момчета на светлината, защото твърде голяма е тъмнината около нас. Благодаря много за този разговор. Вижте какво следва в предаване.